Единият бързаше за среща с вечерта, когато тя се появи за втори път. Какво не бих направил да я чуя? Шумът от улицата отново крадеше думите. Добре, че ми остави знак. На следващия ден разгадах посланието и безпощадно ликвидирах шума. Разбрах, че имам телефон, когато тя се обади. И нормално, бих го чул само, ако железниците стъчкуват. ПВЦ до грама. Профилинг. Не спира влака. Спира шума.